пастири от град Баянур в провинция Вътрешна Монголия, Северен Китай, посрещнаха настъпването на новата 2017 година с състезание по штафетно надбягване между камили. Човек и свирката за начало на преварата, животни от 8 отбора се втурнаха към следващия пост, който ги очакваше в дълбоко пасище. Жукеите, разбира се, са собственици на камилите. Целият маршрут на гонката е 50 км. Всеки отбор има 10 камили, като всяка изминава 10 курса. Отнема им някъде към 1 час и 40 минути да изминат цялото разстояние. Подбор на качествени животни и опит в подобни състезания са двата ключови фактора за постигането на добри резултати. Освен щафетното надбягване, камилите се състезават помежду си и в конкурс за красота. Журито оценява животните по техните тела, мускули и крака. Дългото тяло и дебелите копита дават предимство при походката и скоростта на придвижване, обясняват съдиите. По-дългото тяло означава и, че камилата притежава повече мускулна маса. Участничките в състезанието са от вида червена камила от Гоби, която е основен източник на доходи за своите стопани.